Но всъщност междувременно се изясни, че на времето още 85-та година, когато е била декларирана реално, е била отбелязана тази сграда на ъгъла, като плътноснимачни номера, която явно не е паметник. Това е една просто неволна грешка за мен. Но това няма, абсолютно в момента не бива, според мен, на това да се набляга. Тази грешка разбрах, че в НИПК е изчистена в правно отношение и така нататък. Писали са, че е грешка. Но това в общината го знаеха. Освен това, сградата попада в групов паметник на културата по улица Иван Вазов. И дори да не е паметник индивидуален, пак всичко трябва да мине през Института за паметници на културата, да се съгласува, а не е минало. Те имат едно единствено удостоверение, което просто механично от архива на НИПК им е било издадено, че сградата не е индивидуален паметник. Но съм сигурна, че в това удостоверение пише, че попада в групов паметник и че всички проекти се съгласуват с снимка на. И затова моля, ако вие говорите с общината, да изискате това удостоверение и да го прочетете точно. Те казаха, че проверяват, не знаят. И че не знаели. Да. Аз предполагам, че като проверят, ще го намерят и ще кажат какво имат, но нямат съгласувани проекти с снимка. Гаф ли е това на общината? Да, според мен да. Гаф.